Здравейте, приятели! През последните дни имаше голям интерес към производството на Aladin Foods, както и към работния процес в нашите обекти. Затова лично собственикът и управител на компанията се намира в един от столичните обекти. Здравей, Халед, какво ще ни покажеш? Здравейте, как сме? Днеска ще ви разкажа как правим донера и как стига донера до ваши сами. Ние в нашата фабрика получаваме всеки ден почти охладено месо. В нашата фабриката обработваме около 11 тона на ден. Това месо само охладено работим и получаваме го и го овкусяваме. Тогава го редим на шиша и той тогава придобива подобен вид. Опаковаме го с стреч фолио, сертифицирано до персона, с цел да се предпазва от замърсяване от външната среда. И след това, за да се пази формата, го замразяваме и го пращаме към обекта. Когато на обекта им е необходимо, те почват да го разопаковат, като остават последен един или два слоя. Сега този процес поема някъде 5-10 минути. Няма да продължаваме излишно видеото, така че погледайте да ви покажа един шиш, който е почти готов. Нека сега да видим същинската част. Моля да дадете. Там се вижда шиша. Погледайте. И това е почти готов. Като видите, остава един или два слоя. Това го махаме и тогава почваме да пускаме на много слаб огън. На разстояние 15 см от огъна за 45 минути. Като целта не е да се пече, защото на замразено състояние не може да се пече. Целта тук е да се размрази, за да може да подобря състояние, в което може да го печем и да го предлагаме на нашите клиенти. Ние работим по специална технология, която спазваме всичките правила от Европейския съюз и от българското право. И така, искам също да се възползвам от момента да благодаря на всичките нашите клиенти и фенове и да благодаря специално за тези клиенти, които ни обръщат вниманието с техните идеи и техните забележки. Ние с вас всеки ден ставаме по-добри и благодаря ви все от сърце. Тук в момента аз да вмъкна, че ако някой има въпроси, може да ни пише и ние се ангажираме бързо и на момента да отговорим. Така, също искам да кажа, че бих желал да ви кана, който иска да ви покана, да дойдете и да ви показваме. Който иска, може да дойде да види в самия обект, да влиза вътре или в нашите производства. С удоволствие ще ви покажем всичките процеси и ще придобиете представа точно как се прави всичко, което предлагаме на нашите клиенти. Благодарим на всички за вниманието, пожелаваме ви добър апетит и до нови срещи. Благодаря. И само Цесика. Зависи. Ще видим.